Скъпо! Аз мога да съм... О, не съм китарист, обаче най-добре ги завършвам парчета. Сега ти разкажа случая. Горе на власт на вилата, където каза ди артисти. О, да. Фекали, Де екстременти. И сме се събрали една гора народ. И аз съм легнал в спалнята на Цецо. Ама е така като разпятието на... И аз съм въгъл, че той това горкия реже дърваца. Вулкан! Представих ли ви нашия любезен домакин Пепи, който свири на китара? Или не? Не знам, че спа при мене, ама много хърка. Викам, виж какво? Ти... Дай Ники на първо. Сега може си краля. Обаче аз съм кралицата. Обаче той кралец. Аз съм кралицата. Той да. И вика, много са спали с Цецо с краля, но една е кралица. Една е кралицата. Кралицата е една риш. Кралицата майка. А като свърши сезона, бяхме ли по Пенюари? Точно по Пенюари. Значи минава, това са такива невероятни. Такива да свършим участие, няма вече забавления, те вънка вече духа така. Ние сме се прибрали с такива чехлички пугени. Като стара гей двойка, разбираш? Абсолютно, много стара. Ама седнат дърти педераси, разбираш? Да, не, заземява. И заземяваме сезона. Не знам дере. Дай мула. Чай само да дадам. Не, бе, тя е... А моята па, виж коя е? Тя е Мария с нея тупа килимите.